Чувате ли? Здравейте, YouTube! Ние се върнахме отново с моят приятел Багив, който снима, аз говоря. Съжаляваме, че от доста време не се бяхме снимали, но имахме си причини. Извинявайте, че не сме снимали по-точно как правим къщата и другите неща, но малко бяхме заедки. Тъй, ако сте гледали предишните ни клипове, Багив беше обяснил на една табела, точно ето тук, как се прави чест шоп с всякакво. Значи, ето тук е нашата стена с глави. Преди малко я започнахме, затова са толкова малко. Но са неизвестни килъри. Сега нашата къща. Разбира се, помолихме админите за малко помощ да ни направят тези статуи и да ни дадат тези глави на рафтове с книги. В честовете все още нямаме много материали, защото не сме присъствали на евентите. Но ще поукрасим все пак. Да. И последното. Да покажем нашата арена, в която скоро време, имам предвид до най-много до 40 минути точно, ще сме снимали нов PvP клип, който ще се бием аз и Багив тук. Ето тук ще се бием до 40 минути, ще качим също нов клип, в който тук и Багив ще се бием, както казах, обаче той в момента само си стои. Тук ще е нашата PvP арена. А сега Багив ще ви покаже как се прави рез. Ето тук, заповядай, Багив. Споко, аз се оправям. Така. Взех картоф. Взимам една стрела назаем от честа. Какво? Ако още снимаме, навън има доста разневели скелети, но на мен ми се събира много XP. И затова ще затворя вратата и отивам да се бия. Ще си изхъбя доста меча, но ще си струва. Багив се крие в къщата като някой пъзло, а аз навън се бия с всички чудовища. Които, може би, крипърите, може и да са малко опаснички за исландани, за това. Съжалявам, че няма ви покажа как се бия с всички чудовища, но наистина много съжалявам, но прекалено много бяха. Дори и за мен. PvP Master. Взех 2 глави. Аз си прибах спокойно, приятел, аз си прибах всичко. Къде? Ела, къщи, виж е тук горе. Слагай ги отдолу вече. Така.
Момент, трябва да си събера отварки. И е правил само на 16 ендер перли. Сега нов клип ще започваме. Така, ето. Сега този клип, разбира се, ще го спрем и ще го качим. Следващия ни клип е тук. Багив, не искам да те бутам, много ми се искаше. Чакай, ще проверя дали съм на good. Така, махнах си good. Готово. Така. Чай, ще махна дъжда. Мен! Аз спирам дъжда, защото имам права като PvP мастер. И съм кандидат админ. Моменто, приятел. Колко по-точно искаш, приятел? 32 легендарки искаш, така ли? Ето. Момент. Има лак. Точно па сега.